Едем, ако не сега, до някой ден, защото ти си още малък или не водиш позитивен и здравословен живот. В рамките на една седмица ти. Всяка вечер хапваш чесън. Много ли лук? Всеки ден хапваш различна храна, варена или печена. 2 предимно сьомга, авокадо, аспържи, грах, царевица, 3 пилешко месо, печено свинско, 4 много фрешове от плодове, 5 салати и супи от всякакви зеленчуци за вечера. 6 един път седмично си позволявате семейна пица, 7 нещо пържено. 8 ходите на чуждо езиков център, за да се образовате още. 9 също ходите на професионални курсове, като за гримьор, фризьор или дори за зидар, водопроводчик. Защото един кавалер трябва да разбира от всичко, както и една дама. 10 един път в седмицата излизате с приятели на кино. 11 или дискотека, 12 семейно в парка на пикник. 13 и с половинката си на ресторант. Че те нанесат с обичате да ходите на някакви танци, като латино танци, ирландски, за да се забавлявате. 15 обичате натоварващия спорт, като бокса. 16 велосипедите, намирате време един път в седмицата и за други спортове. Един път в годината ти. 0 позволяваш си да отидеш на почивка за 10 дни. На море 2, на круиз 3, на почивка в друга държава 4 на ски. Един път в годината отиваш в църква за здраве. 6 отиваш на гости при родителите си. 7 правиш благотворително дарение на нуждаещите се. 8 съобразяваш се с националните празници. 9 ти паваш на рождените дни на приятели и роднини от уважение към тях. 10 колко отговора с да. Имаш 6, 7 или по-малко били добавил неща, безсмесли 3 неща, които искаш да направиш един път. В целия си срив отпреди дахве ли щопа. Сега си представи, че Аладин от вълшебната лампа е при теб и му обясни колко ще е хубаво, ако ти сбъдне желанието. На какво си готов да направиш? Да спреш пиенето, да спреш цигарите, да спреш хазарта, да спреш наркотиците. На каква жертва си готов, за да ти сбъдне желанието? Или по-малко. Just as far gonna go, je t'une